Здравейте отново, приятели! Днеска сте отново с Nipdes Channel. И днеска реших да направя нещо различно. Днеска ще играем играта наречена SAOcraft. И целта на играта е... не знам дали сте гледали филма. Сигурно се казва Scary Movie само. И за една кукла, която обича да играе игри, кървави игри, дето хората трябва да се измъкнат или умират. И днес ще игра на Minecraft. Така. Добре, нека първо нека правилата. Don't destroy any blocks except for clay. Не руши никакви блокчета, освен clay. Clay may be your only exit. Clay може да е единственият изход. Don't play on peaceful. Не играй на peaceful. Follow all the notations on the signs. Следвай всички правила на... табелите, да. Don't take any items of the walls of... не взимай нищо от пода и от... Да, засванахте. X the torch above the sign. Вземи го. Да, така. И... Blood will be shed. Your life is only in my hands. Welcome to the game. Will you survive? You will find out soon. О, не. Хаха. Бях накосан това. Добре, нека видим следващата мисия. Точно. И сега. Не изпълнери. Бързо. Не изпълнери. Мразя спаунери. Бързо. Измъкнах се. Level 3 this way. It's time to solve a puzzle, stranger. You head into the next room. Ahead, you decide. Не ще да влизам тук. Не искам. Влизам тук. Добре. Ще ми трябва редстоун и торче. Да видим какво трябва да направим тук. Ще свържим към тази факла. Към това и... майче това. Чакай. Сигурно целта е да отвориш... напълно се обърках. Целта е да отвориш тази врата. И слагаме... Значи къде поставих рестон тук и тук. Взимам ги и ги поставям. И тук. Къде още поставих редстоун тук? Мисля. Махва съм. Да, тук. И тук. Отивам тук. Поставям това. И... Не. Хора, наистина съм объркан. Да знаете. Изобщо не знам какво правя. Хора, не мога да го реша. Съжалявам, ще трябва да щупя вратата. По-лесно ще ми. Много съжалявам, но не мога да го реша. Нека видим какво имаме тук. Стек. Do you like the way brutality feels? Change the person. Welcome to level 4. Yikes. Къде трябва? Не! На креатив съм. Моя огромна грешка. Аз умирам! И това беше. Се опитаме отново. Къде сме? Трябва да се върнем на това ниво. Всички видяхте, че стигнах. Не можах да мина това, ама стигнах. Трябва да отида до там и да се опитам отново. Добре. Като гледате, няма да си върна работата, защото ще прорече като измама. Пак. Не. Аз умирам. Някой да... Не.
Аз умирам. Нека се опитаме. Трябва да успея. Успях. Добре, дай да видим тук какво имаме. И торчове. Имаме и торчове. Shoes. О, не. Това не ми харесва. Газ. О, не. О, не. О, не, хора, аз съм много зле с това. Сигурно ще трябва да си пусна звука, за да таковам. И нека пробваме отново. О, не, в капан, измамиха ме! Тук що бях измамен. Що бях измамен. Хора, няма да мога. Ще трябва пак да щупя вратата. Има някакъв проблем. Тук нещо. I'm the man they call Jigsaw. О, ето го как се е казал. Jigsaw. И... Не! Добре, няма да летя, обещавам. Само... Успях. Ще играя на креативка, че ли съм на сървива. Няма да мамя. Виждате ли, че Jigsaw ме побеждава? Welcome to level 8. Това е level 8. You live or die. Choose a choice. Натам или натам? Натам. Влизаме надолу. И това е... Вау, правилният избор. Сигурно. Не знам. Не! Хора, мисля, че това беше грешният избор. Добре, пробваме второто. Слизаме надолу. Накъде надолу? Правилният избор. Oh yes, there will be blood. И очаквайте в епизод 2, защото... И ме очаквайте в епизод 2. Довиждане!